Знаете ли какво е оксидативният стрес? Оксидативният стрес е една от основните причини за преждевременно стареене на клетките, за намаленият имунитет, за хроничната умора, за редица хронични заболявания. Навременният тест е първата стъпка към правилната профилактика, детокс и възстановяване. Днес ще ви представя следващата част от нашите медицински процедури, а именно FRAS-5 теста. Какво представлява FRAS-5 теста? Извършва се чрез малка капка капилярна кръв от пръста и с помощта на специална апаратура се анализира по биохимичен начин показателите, които отчитат баланса между антиоксидантите и свободните радикали. Резултатът е готов само за няколко минути и дава ясна картина за състоянието на организма. Какво измерва теста? Нивото на свободните радикали в организма, степента на оксидативния стрес и ефективността на антиоксидантната защита. Препоръчителната честота на изследването е между 3-я и 6-я месец в зависимост от състоянието на организма.